In 400 feet, make a U-turn at Wilshire Boulevard. Make a U-turn at Wilshire Boulevard. Окей, беби. Както кажеш. И така си живеят хората. Огромно небе, пухкави облачета, 30 градуса температура, папкат си сандвичи и не се оплакват. Което е някакви такива неща да ти правят впечатление от сорта на вървиш си по улицата и тотално непознат, примерно дядо върви срещу тебе и те поздравява. Здравейте, как сте? Или минаваш с колата през квартал, който никога не си минавал. Караш си спокойно и бавничко и около тебе има примерно Continue on Wilshire Boulevard for 6 miles. Някакви хора, които си разхождат кучетата, примерно речем. И ти си минаваш покрай тях и те ти махат, усмихват ти се. Влизаш в магазина, здравейте, как сте? Всичко наред ли е? Усмихват ти се. Тотално strange people, ето никога не си ги виждал. Усещането е все едно това, което си изживял до този момент е било с някакво тотално потиснато такова странно, все едно някой ти е седнал на гърдите и сега в момента е станал и ти можеш да дишаш с пълни гърди. Не знам как да го опиша по-добре. Свободно е някакси. Няма е тази тежест, че примерно караш си на пътя и борчето с мерджана, дете те притиска отзад и ти свирка и ти светка да мръдне, за да може да изпревари или нещо такова се случи, някой ще слезе да ти се репчи. Тия неща, разбираш ли смисъл? Не знам как да ги опиша по български неща, дето си свикнал с тях, разбираш ли? Аз винаги го дам това като пример. Какво според тебе ще се случи, когато си караш колата в България и отсреща изкочи един полицай и ти дигне палка? Какво е първото нещо, което ти идва на къл? Сега се разправяме и ще се раздълва с една 20. Това е първото нещо, което минава през главата на абсолютно всеки един в България. Това усещане го няма тук. И имаш усещането, че ако някой сгази лука и прекрачи закона и нещо, не знам си какво си, ще бъде наказан. That's it. Няма 6, няма 5, няма аз съм никой, той е някой, той се измъква, аз не се измъквам и такива. Няма го това нещо. Сгадваш лука, колкото ще е богат и известен да си, адио Рио. Сега в момента, преди един месец имаш тук голям уихуахо. Тайгър Вудс е тоя къс голфър,
този тип, дето е един от най-известните голф звезди в света. И някъде тук наоколо е карал те му викат DUI, който е Driving Under Influence, което може да си бил пиян, ама от друга страна може и да си бил дрогиран, все едно нещо си бил под някакво влияние на нещо. И този човек е мултимилионер, разбираш, в смисъл не е и е супер известен. Спират си го чингетата, вземи си и ако трябва и в панделата ще ходи. Разбираш, и няма 6-5, няма аз съм от БСП и съм на Станишев еди кой си. Разбираш, или някаква е така хава. Подножа. Ще се сгафеш ли си подножа и и това много ми харесва. Принципно, поне по това, което съм видял, спазват закона и са такива... Насекъде ти говорят, примерно, как там било, как си, как нам било, не знам си какво си. Верно, и тук се примерно стрелят, защото във времето, в което сме били тук, мисля, че имало 2 стрелби някъде в Орландо. Едната беше наскоро, някакъв бивш служител на някаква фирма. Уволнили го, не знам си какво си, имал някакви дрязги, отишъл даже мисля, че в UPS мисля, че се случва това нещо. Куриерските услуги. И застрелва там няколко души. Има престъпления, но от друга страна, примерно, в нашия комплекс, където живеем, съседа ни, който очевидно го няма, получава непрестанно, примерно, някакви от Амазон, някакви неща, не знам си какво си, и амазонци им тук се остава пред вратата, разбираш. Дори не си правят труда да ти почукат. Оставят ти го пред вратата и си заминават, that's it. Няма разправия. И има пакети, примерно 3-4 пакета пред вратата на този човек. Те седат вече с повече от седмица, разбираш ли? Пред вратата. Мисля, човека си е поръчвал някакви работи и те са му ги доставили. Каквото и да си поръчал, се струва пари. Това нещо в България на 5-та минута нямаше да го има. Елепа, щяха 100% да му разбият и къщата, защото знаят, че не е вкъщи, защото отпред има писма и колети, пакети и не знам с какви работи. Тук това нещо седи, никой не е пипнал нищо. Хората често си оставят, примерно, коли отворени и това. Няма проблеми. В смисъл, аз съм говорил с тукашни, казват ми, то има кражби, не знам си какво си има. Сравнението с това, което го има в България, дето цигана ще ти изнесе цялата къща за 15 минути и това, което се случва тук е 1:100, разбираш ли? Не казвам, че живеят супер богато, но това, което казвам, че техният middle class, средната класа, живее много добре. Има тукашния 1%, дето са супер, мега, гига богати. Имат и бедняги. И беднягите са в обща линия като нашите цигани. Не казвам заради цвета на кожата и така нататък, защото могат и да са бели, но примерно предпочитат да си живеят на помощи. Трябва на задника на него, за какво става въпрос, и си джитка на benefits и така. Но примерно до този момент, слушай, виждаш колко е огромно, тук не мога да живееш без кола. Невъзможно е. Градският транспорт е толкова минимален, че примерно има... До този момент съм видял 2 автобуса, примерно, че
дет не са училищни автобуси, ами такива дет върват по някакви линии. 2 линии съм видял и поне това, което съм чул, е, че бели не се качват на тия автобуси, яко латиноси и черни. И са, дори като пуснеш, примерно, да направиш маршрут с Google Maps, с рейса ти излиза, е нещо, което с колата ти излиза примерно 15 минути, с рейса ти излиза час и 10. Което значи, че тия рейсове върват на 30 минути. Един рейс. И никой не се вози с тъй наречения градски транспорт. Тук просто е нулев. И второто нещо, което прави впечатление, не знам дали забелязваш отстрани, но примерно тротуарите са много минималистична гледка. В смисъл, ако виждаш тротуари, те са примерно, ако тротуара ходи до примерно парк или нещо от сорта, и тогава има тротуар баш. Значи в другите случаи са нещо, някаква минимална пътечка или въобще няма тротуар. И понеже разстоянията са голями, тук примерно магазина може да е на 5 минути, има на 5 минути само с кола. Ако се наложи да ходиш пеш, който ние правихме в общини преди да си вземем кола, ако се наложи да ходиш пеш, ще се откъртиш от ходене на пеш и от носене на неща от магазина. Въобще без кола, най-смешният майтап беше, ние в нашия комплекс, то се води Gated Community, който е влиза се с чип, с такава магнитна карта, с порта да се отваря, влизаш си с колата и така нататък. На излизане самата врата е автоматична, има някакви датчици, дето отчитат, че кола приближава и тя отваря автоматично вратата. И ти си излизаш. Преди да си вземем колата, не мога да излезеш от този комплекс. Навсякъде е ограда и входа и изхода е порта, в смисъл за кола. И понеже не си кола и датчика не те отчита, че искаш да излезнеш и няма такова магнитно устройство да си кажеш отвори, нали, защото е автоматично, и портала си седи затворен. И ходи търси ти, разреши къде има врата през оградата, която да минеш пеш. Няма. Всъщност излъгах. Намерихме накрая, но е някъде на другата страна. Но както и да е, тук не се извода, че не можеш да живееш без кола, дори заради най-елементарното, ако тръгнеш да работиш някъде, ти трябва автомобил да се придвижиш до работното ти място. Тук, понеже, както казах, е хоризонтално растат, разстоянията са огромни и това да пътуват примерно 30-40 мили до работа е напълно нормално, в смисъл съвсем стандартно. И примерно спокойно си ги пътуват всеки ден, който примерно 30-40 мили, за разлика от българските условия, тук се взимат много по-бързо, защото пътищата са им по-бързи. И дори бил съм в задръстване, защото примерно като се качиш на магистралата, в час пик, примерно всичките платна са с коли. За много, тъй като всички карат коли, няма да си кажеш, окей, половината хора ще ходят с градски страна, няма такова нещо. И като карат всички с коли и се получава задръстване, особено като примерно кола катастрофира някъде и се получават едни тапи, движат се бавно, примерно, че ми е неприятно. От друга страна, както преди малко ти казах, той си пусне круз контрола или примерно спират и вадат телефоните и почва да си цъкат. Не знам. Аз лично предпочитам да не цъкам на телефона ми и да се пребера по-бързо вкъщи. Не знам. Самолета вдясно, не знам дали го забелязваш. Много яко. Заведение, това е такова като заведение с паркче. Много хубави неща имат. Мисъл, това
това се води Орландо Area, но не е Даунтаун Орландо, не е същинското Орландо. Там са примерно някакви приказни неща има. Са драстично приказни неща. Disney, Universal са... Ние в момента нямаме толкова средства да отидем да ги видим баш целите работи, но примерно билетите са нещо от сорта на $200 и ти не мога да отидеш да го разгледаш това нещо за един ден. То е огромно. И те са примерно... In a quarter mile, turn right onto Florida 434 East. Те са такива daily passes и ти като си купиш билет, то е за 3 дена. Turn right onto Florida 434 East. И в общи линии ходят и за 3 дена, ако се умееш да разгледаш примерно Disney, пляскаш. Continue on Florida 434 East for 1 mile. Но ще събереме кинти, ще го разгледаме. Няма проблем. Всякаква форма на изчанчен автомобил мога да видиш тук. Карат много такива... Не знам дали го виждаш това нещо дясно от мене. Такива разновидности, колкото им искаш има. И теглят отзад всевъзможни щуротини. Много обичат да карат такива големи и високи коли. В ляво от мене. In a quarter mile, turn left onto Sand Lake Road. Супер странни са от време на време. Turn left onto Sand Lake Road, then your destination will be on the left. И така, сине мой. See you later, когато ще ти покажа разни други неща.